Над 1100 кандидат-студенти се явиха на предварителния изпит по химия в Медицинския университет Варна за специалностите медицина, дентална медицина и фармация. Изпитът е с времетраене 4 часа и включва две задачи и тест от 40 въпроса. Тази година за първи път теглянето на задачите и въпросите за теста се извършва по електронен път. Процедурата бе наблюдавана от заместник ректора по учебната дейност професор доктор Албена Кираковска, кандидат-студенти, родители, преподаватели и квестори. Намираме се, както знаете, в първа аудитория на сграда ректорат на Медицинския университет Варна. В видеоконферентна връзка сме в момента с още 8 аудитории, изпитни зали, бази на университета. Единствен медицински университет, който инвестира толкова много в модерно обучение, високи комуникативни и комуникационни технологии, включително и старайки се да осигурим максимална сигурност и прозрачност и при конкурсните ви изпити. В началото бяха изтеглени две задачи от раздел органична и неорганична химия. Най-напред ще бъде изтеглена задачата от неорганична химия и след това и задачата от органична химия. Ще може да ги видите тук пред вас. Това са двете ви изпитни задачи за днешния предварителен изпит по химия. След това бе генерирана и уникалната комбинация от въпроси за теста по органична и неорганична химия. Вече във ясно са подредени първите 10 въпроса от органична химия, от затворени. И преминаваме към последните 10 въпроса от вашия тест по органична химия, отворени въпроси. Пред присъстващите в залата бе проиграно и контролно генериране на задачи и въпроси, за да бъде демонстрирана уникалността на всяка една от комбинациите при теглянето. Изпитът започна след като всеки от кандидат-студентите получи комплект с задачите и тестовата комбинация, разпечатани непосредствено след изтеглянето им. Датите за редовните изпити по биология и химия в Медицинския университет Варна са съответно на 30 юни и 7 юли. Кандидат-студентите, които се явяват на изпитите от предварителната и редовната сесия, участват в класирането с по-високата от двете оценки.